Значи, той вид, го показвам. Не го разказваме, защото написан е малко тъп. Прибира се Иванчо от училище, почва да ги ве на майка си, маме. Училище, всички деца, много ми се карат, много ме възикват. Това е ужасно, е. Защо бе Иванчо? Абе, всички ми обяснява, че главата ми била квадратна и устата ми била качик миджи. Иванчо, ма няма такова нещо, бе, ние бе, мамо, всички си тук стават 2 месеца от как съм почнал да учиш, всички това ме обясняват. Абе, няма бе, Иванчо, нищо ти няма, вземи лапна тая бисквитка, бе, моето момче. И това беше, ама... Ужас.